Сега, скъпи приятели, започваме една много тежка тема. Един много тежък случай. Ще се върнем на случая с садистичното убийство на Коцева Варна, за който ви разказахме миналата година. Тогава призовахме компетентните органи. Извършителят Янчо Янчев да бъде задържан и съден. Но това не се случи. Защо ли, господин Василев? Имаш обяснение. Какво се случва към днешна дата с садистичния убиец, на който ще научим от Тежко му е Касиков? Здравейте! Отново съм аз, Тежко Мекасиков. Отново тук дефилирам пред Варненска районна прокуратура. Поводът този път да съм тук е не защото съм изключително елегантен, а защото е крайно време да разберем какво се случва с господин Янчо Янчев. Ставам веднага сериозен, защото неговият случай наистина бе сериозен, въпреки че в един момент бе прият с насмешка от прокуратурата. Нека си припомним. Лицето вече е установено и е било задържано по реда на закон за МВР. Разбрахме обаче, след като е било задържано лицето, то е било освободено, дори не е останало 24 часа в ареста. Смятате ли, че отново ще можете да го задържите, да влезе, да бъде подведен под взема отговорност? Разбира се, прокуратурата най-съвестно ще си свърши работата по този случай. Минаха 7 месеца. Какво се случва с този човек? На първо място искам да подчертая, че към настоящият момент няма лице, което да е привлечено към наказателна отговорност. По разпореждане на прокурора е следвало да бъде назначена и изготвена съдебно-психиатрична експертиза. Тази експертиза има за цел да установи дали този извършител е вменяем. Съответно, ако е невменяем, той би трябвало да бъде хоспитализиран. Когато се установи, че той е невменяем, първо той не носи наказателна отговорност. Впоследствие е разпоредено и принудителното му довеждане, но отново не е бил установен на известния на органите на полицията адрес. Ще кажем кратко, прокуратурата, докато се свърши работата, лицето изчезна. Не, не казваме това. Напротив, казваме, че прокуратурата си е свършила работата, но в правомощията на полицията е издирването и установяването на извършителите на престъпление. И така, скъпи приятели, измина крайно много време, без да сме наясно къде е лицето Янчо Янчев. Затова днес отново сме тук в районна прокуратура, за да разберем къде е това лице в момента и какво ще му се случи. Обвиняемият Янчо Янчев е задържан. Към настоящия момент се намира в Варненският затвор, но излежава присъда по друго наказание, което му е наложено от районния съд, от окръжния съд град Варна. А той един вице е рецидивист. Може да кажем. Не мога да коментирам дали съдимост. Но е във Варненския затвор. Се намира във Варненският затвор и изтърпява присъда по друго дело. След като я изтърпи, ще има ли присъда и по нашето дело? Нашето дело за животното по член 325б, алинея 1 от наказателния кодекс, все още не е приключило, но е установено категорично от заключението на изготвената съдебно-психиатрична експертиза, че обвиняемия Янчев е вменяем, като предстои изготвяне на заключение по възложената лицево-идентификационна експертиза, след което делото ще приключи в срок. Максималното наказание е лишаване от свобода до 3 години и глоба от 1000 до 5000 лева. Скъпи приятели, най-важното от днешното ни посещение в районна прокуратура е, че Янчо Янчев, този садист, се намира в Варненския затвор и надяваме се няма никакъв пряк досег с никакви котки, кучета или каквито и да е други животинки. С един апел за по-високи наказания спрямо садистите на животни от Варненска районна прокуратура Тежко Мекасиков. Рано или късно, както се казва, всеки се получава заслуженото. Макар и да не е осъден заради убийството на котето, Янчо все пак е там, където му е мястото, на топ. Да, надяваме се компетентните органи по-бързо да докажат очевидния факт, че той именно е жестоки убиец на котето, за което да бъде съден и справедливо наказан. Надяваме се. Надяваме се. Но това е една божа работа, както знаем, в нашата мила държава, господин Василев. Уникална божа държава. Божа работа, уникална държава. Дай да го кажа, 3-4. Уникална държава! Е, то е стол. Никога не мога да го намеря.